Brainsoft е иновативна, бързо развиваща се IT компания, която предоставя цялостни, високонадежни решения на своите клиенти. През 2008 година решихме да основем компанията, като се събрахме екип от високо квалифицирани и опитни специалисти. Три са основните причини, поради които клиентите избират Brainsoft. Гъвкавост, коректност и прозрачност. Много от нашите клиенти не желаят да навлизат в детайли в IT проблемите. Ние се стремим да предлагаме високо надежни IT решения, които да гарантират тяхната безотказност. Brainsoft притежава сертификат за качество по ISO 9001, издаден от една от световните водещи компании в сертифицирането. Нашите служители притежават разнообразни сертификати в всички области, които помагат в ежедневната ни работа. Ние се стремим да обучаваме нашия екип от специалисти и да развиваме техните умения. Brainsoft притежава ноу-хау и богат опит в изграждането на центрове за данни. Ние бяхме първите, които изградихме в България частен дейта център, отговарящ на Tier 3 стандартите, който след това също така и сертифицирахме по международните стандарти за центровете за данни, а именно TIA 942. Сред нашите клиенти има такива както в публичния, така и в частния сектор, както големи компании, така и малки семейни фирми. Благодарение на нововведенията в IT технологиите, ние успяваме да предоставяме качествено обслужване на много наши клиенти, които се намират в чужбина. Вярваме, че бъдещето е пред Brainsoft и най-добрите години те първо предстоят за нас и за нашите клиенти.